Едно. Мале. Кой ли беше? Да. Вратата? Ако това е вратата. 3, 4, 5. Гол! Хора, отново. Дай. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Гол, диве. Феноменален. 2, 3, 4, 5. Мачка е! Не. Не. Само да питам, защо са спомените с Дейвид, а не двамата с Стив? Защото Дейвид ще сърце. Поне да бяхме двамата с Дейвид. Какво? Двамата с Дейвид. После Пламен ще каже, защо не сме, той не е защо не играл. Да. Може да играе на дума. А? Той може да играе на дума. Излизай, претенция. Влизай, Пламене, влизай да врата. Дейвид, стой бе. Не, Пламене, влизай. Хора, по 3. Такива проблеми някакви, тук с камерата. Отначало почваме с оператор. Колко е? 1-0? Почвам 5-1 от начало. Дейвид? Аз не съм виновен. И... 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Дай, моето момче. Ще 4. 1, 2, 3, 4, 5. Той не виновен сега. 1-0. Още 3 опита. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Добре, бе. Бушона. Бушон.